И здравейте, аз съм Гаркити, почвам Single Survival, нали, новата поредица, но ще има на Minecraft Bucket с повече. Защото, ако питате защо, защото играем по-често заедно, отколкото сами. И се надявам да не ми чувате перката толкова силно. За сега не знам как я чувате, просто съм максимално близо до микрофона. С отделна клавиатура, с всичко съм погрижил, нали, бърниках си там из опциите на микрофона, правих какви ли не неща, не знам дали се чува перката, никаква идея си нямам, просто каквото е станало това, нали. Сега тук аз предполагам, че успея да направя нещо, колкото да си оправя микрофона, нали, да не се чува перката, и оттам ще качвам съответно много повече клипове. И Getting Wood, защо го спечелих сега? Защото не си бях направил такова. Кажете горе, не си бях отворил инвентарито. И да докажа. Един мод едно. Такова нещо нямам. Не обичам да играя изобщо с читове, защото ми е някакво тъпо. Нали, на мене ми е тъпо, който си обича, всеки си има различен вкус, всеки си обича да си играе всяка игра по различен начин, не мога да казвам за другите. И да не игра на Peaceful, на Normal трябва да играя. Но и както казах, всеки си има вкусна игра. Чакай да си играе. И след малко ще почвам. Фак. Перката ми се чува хипер силно, дано вие не я чувате. Надявам се аз поне да се чувам добре в клипа, защото не знам. Бърникал се там, както казах, из настройки, из други глупости, да носи шум добре. Защото ако не се чувам, нали, клипа пак ще бъде качен. Просто ще ми е някакво хипер тъпо. И ще има няколко сезона. Пък, ако има някакви добри новини, ще ги съобщавам. Като добри новини, примерно, фак. Ако ми купат Майнкрафт, нали, това ще е добра новина, ще съобща, си покажа скин, всичко. Нали, имам един стар скин, но той много на мен не е кефи, да стане правим тайм, дали го кефи. И да, един път ми крашна в Майнкрафта. От какво нещо? Значи, Майнкрафта ми крашна от двойно по-голяма планина от тая. Нали, така пясъчна, изпълнена цялата с TNT-та. И след като ми крашна, беше тъп. Защото аз мразя някои игри да ми крашват, просто някакво за мен е тъпо да крашва игра. Нали, лагна ми всичко, изведнъж ми крашна Майнкрафта, то май си е така, но TNT-тата, нали, това го разбрах вчера, не са измислени примерно за PvP, за такова. TNT-то е измислено да майнвате, нали, го слагате в мината, запалвате го и се отдръпвате. И то се взривява и следователно си имате мина изкопана с TNT. И защо почвам тук къщата ми? Не знам, защото тук беше най-хубавото място, което видях според мене. Пък после мога да започна да направя. Не знам, хора, във втори сезон Уорлда ще е друг, всичко ще е друго.
този клип няма да е много дълъг, просто е така. Колкото да ви съобща за там първи, втори, трети сезон, ако не и четвърти. Аз направо тук ще снимам живите мъртви. Какво кажа, смисъл клипа не беше много дълъг, но това беше всичко от мен. Дарките, абонирайте се за мен за Prime Time. Харесвайте клиповете, ще има линк в описанието за канала на Prime Time и чао!